Здравейте! Днес реших да направя едно видео, което ще е в отговор на доста въпроси. Реших днес да ви покажа всички части от моята екипировка и да споделя защо съм избрал тези неща. Преди да започна, искам да уточня, че всички елементи от екипировката, които ще видите, съм си ги купувал сам. Абсолютно нямам никакви спонсорства или ангажименти към който и да е от производителите на нещата, които ползвам. Както ще видите, повечето от тях са доста стари, защото нямам намерение да сменям неща, които работят. И така, предлагам да започваме, понеже има доста неща. Ще започна първо с маските. Това е маската, която ползвам в 99% от случаите. Това е микромаск на Technisub или Aqualung. Това е, може би, най-популярната харпунджийска маска в света. Тази лично съм си я купувал, може би, когато излязаха 2008 година или 2009, значи смятайте 12-13 години. Абсолютно в перфектно състояние, с изключение на това, че е малко мръсна. Всичко останало е абсолютно наред. Ако трябва да се избира една единствена маска, това ще бъде маската за мен. Естествено имаме няколко резервни. Тази е Cressi Nano. Не съм я избирал специално, просто попадна ми от някъде и я нося винаги в колата за резервна. Който следи канала ми редовно, знае, че миналата година получих от C4 една тяхна чисто нова маска за тестване. Това е C4 Falcon. Това е страхотна маска за дълбоко гмуркане. Обема е изключително малък, а същевременно има много добра видимост. Не обръщайте внимание на неугледния вид. Това е тестова бройка, не е от тези, които са за продажба. Също чудесна маска. Освен маска, следващото най-важно нещо, за да гмуркаме изобщо, това е шнорхела. Шнорхелите, които харесвам, са възможно най-обикновени. Това е любимия ми шнорхел. Гмуркам с него точно с този. Гмуркам от 2006 година сигурно. Ако дано да се вижда, Boscha Activa е моделът. Това е твърд шнорхел, не е от тези сгъваемите, но на мен ми харесва много. Първо, защото е много удобна за хапката. Второ, защото дължината и диаметъра на тръбата са точно оцелени и подходящи, за да не задържа водата отдолу. Много лесно става издухването, не изпуска никакви балончета, каквито изпускат обикновено шнорхелите с клапа и така. Семпъл, обикновен шнорхел, който върши перфектна работа и както може да видите, съм си купил два от него, защото се опасявам, че може да спрат да ги произвеждат и да няма откъде да си намеря друг. Този е резервен, купени са двата горе-долу по едно и също време. Този не съм го ползвал никога, понеже другия за вече повече от 15-16 години ми върши перфектна работа. И тук имам още един шнорхел, който е без марка. Този го намерих в морето и също го пазя за резервен евентуално или за някой приятел, ако се изгуби. Този е мек, може би е по-подходящ за гмуркане в дупки. Така, следващия елемент от екипировката, който ми е под ръка и искам да ви покажа, това е моя колан с тежести. Така, както виждате, ползвам марсилски колан и смея да твърдя, че това е един от най-добрите марсилски колани на пазара. От много години ги ползвам. Това е марсилския колан на Rob Allen, оригиналния, с лятата гума, не са пробивани, както може да видите, не са пробивани тези дупки, а са изляти изцяло като част от колана. Искам да кажа 2-3 думи за този колан. Това е сменена днес я смених гумената част.
понеже на другия, който ползвах, после ще ви кажа от кога го ползвам, една от дупките вече беше започнала да се прокъсва. Го ползвам от 2007 година предишния. Тогава си купих два колана, т.е. гумените части, понеже катарамата е неубиваема, така че Ропалан продаваха тогава само резервна гума. Аз си купих един колан плюс една гума и както виждате днес, 2021 година, смених гумата и то не защото другата се е скъсала, а просто защото прецених, че след като я имам, бих могъл да я сменя, другата се стои в гаража и в някакъв момент бих могъл да ползвам и нея. Защо марсилски колан ползвам? Защото по няколко причини, но най-вече тази, че гумата е по-дебела и по-твърда и не провисва, когато е с повече тежести. И второ, според мен това е една от най-безпроблемните туки за разкопчаване бързо. Както виждате, като дръпнете това, колана се изнизва благодарение на тази врътка, а самата игла стърчи напред, за да може автоматично да освободи колана. Още една причина има за да я ползвам, за да ползвам такъв колан. После ще видите, когато мина на жилетката. Сега какви тежести слагам на колана? Основно от този тип, малко по-големи. Тази е гумирана, просто такава съм имал, килограм и половина. Имам също така и една подвижна тежест, която е самоделка от един приятел, но върши перфектна работа. Сега ще ви покажа и как се захваща на колана от външната страна. Ластичката минава отдолу и се закопчава отпред. Ето така. Това значи, че ако искам бързо да я махна, мога просто да откопчея ластика и да го издърпам и да го закача. Това нещо мога да го закача на боя без проблем. Също така на колана си държа и ножа задължително. Както виждате, не съм особено претенциозен към ножовете, които ползвам. Да не кажа, че това е може би втория нож, който си купувам изобщо от как съм започнал да се гмуркам. Тук, както виждате, съм приспособил закопчалка, защото оригиналната гумена се скъса. Това е най-обикновен нож, просто най-важното нещо е да го държите остър и да е винаги при вас. Това е. Нямам никакви претенции за ножовете. Колкото по-прост и по-евтин, толкова по-добре за мен. Както виждате, по нормален начин се слага на колана, нищо особено. Аз го държа от дясната страна, понеже ми е по-удобно с дясната ръка да го вадя. Това е. Нищо особено няма по отношение на ножа. Много е важно да го имаме, абсолютно винаги трябва да сме с нож във водата, но самия нож стига да е остър, други претенции аз към него нямам. Когато говорим за баланса, за колани и за тежести, тук е момента да споменем, че в зимно време, когато муркаме с по-дебели неопрени и главно в по-плиткото, е хубаво човек да се разпредели тежестите, като ползва жилетка за тежести, която се слага на гърба. Моята е доста стара, но въпреки това върши работа. Ето това представлява жилетка за тежести. Но обръщайте внимание колко е стара и лепена от мен. Въпреки всичко върши работа. Ето така се слага на гърба. Закопчава се тук на гърдите. Тази конкретно има 1, 2, 3, 4, 5 джоба на гърба и още два допълнителни на през рамките. Това, което установих след дълги години ползване на жилетка, е неприятното усещане, когато тръгнете да гмуркате, как тя ви идва на врата заради тежестта. За да избегна това нещо, съм си вързал ето това въженце, което прекарвам през краката си. Когато жилетката е на гърба ми, прекарвам през краката, ето така ще ви покажа. Прекарвам от тук и закопчавам за токата
за токата на марсилския колан. По този начин, ако се наложи да разкопчавам колан и да хвърлям, от мен се иска само да разкопчея колана, той освобождава жилетката от долната страна, защото това клубче се изнизва от иглата на колана. Разкопчавам тук и хвърлям жилетката без какъвто и да е проблем. Дойде време да поговорим и за чорапи, ръкавици и други такива неща. Сега, който гмурка целогодишно, знае, че в топлата и в студената вода трябват различни видове чорапи и ръкавици. Ще започна първо с тези, които ползвам най-много. Това е лятото и това са любимите ми ръкавици. Това са ръкавици от Dyneema. Тези ръкавици са просто неубиваеми. Това нещо няма скъсване. За топла вода просто няма нищо по-добро от тях. Лилавите петна са от рапани, които съм вадил. Тези ръкавици ефтини са, много трайни, изобщо това е според мен най-доброто за топла вода. Сега, когато водата е малко по-хладна и започне примерно от порядъка на под 17-18 градуса и започне да не става студено, е хубаво да имаме все пак и неопренови ръкавици. Тези купих миналата есен и съм гмуркал 10 на пъти с тях. Както виждате, нищо по-специално няма. Отвътре са с ликра, отвън с ликра, пръстите са защитени. Не очаквайте от ръкавици да изкарат много дълго време, понеже се хващаме по остри камъни и така. Това е елемент от екипировката, който се подменя често. Ще видя тези колко време ще изкарат. За сега съм много доволен от тях. Не пропускат никаква вода, добре са ушите залепени, перфектни са. За това, за което ми трябват. За най-студената вода, при всички положения, най-топлите и хубави ръкавици са тези, които са с 3 пръста. Тези също са много стари, купувал съм ги сигурно преди повече от 10 години. Но няма нищо, което да държи така топло, както ръкавицата с 3 пръста. Дълъг е маншета, тук се закопчават, за да може да не влиза вода или поне да влиза възможно най-малко. Това е общо взето. Тези също изглежда са неубиваеми, защото толкова години лепил съм ги тук-там, но към момента вършат перфектна работа. По отношение на чорапите, също за по-студените месеци ползваме по-дебели чорапи, а за по-топлото ползваме по-тънки. Това са тези, които ползвах миналата цяла година, също на Epsilon, 3 мм. Тези чорапи са най-добрите, които съм ползвал някога до момента. Не знам дали се дължи на доброто качество на неопрена, дали на тази специална подметка, която е от нещо доста по-твърдо от нормалната хеланка. Просто не ми се е случвало до сега да изкарам цял сезон с едни чорапи и те да нямат нито една дупчица и да са в състояние като нови. Както виждате, имат ляво и дясно. Кройката е направена за ляв и за десен крак. Препоръчвам ги, горещо малко по-скъпи са от другите, но се заслужава, защото миналата цяла година съм гмуркал с тях. Нямат дупчица, ще изкарат минимум още един цял сезон. При всички положения е по-добре така, отколкото да купуваме всеки сезон нови. И така, дебелите ми чорапи, нищо особено, най-обикновени неопренови чорапи. Аз предпочитам, когато са дебели, да бъдат вътре open cell, защото залепват по краката и не пускат вода вътре. Както виждате, доста стари са също. Залепил съм тук-там, където имат някакви дупчици. За момента ми вършат перфектна работа. Вероятно, за следващата година ще трябва да си купя нови. И това е в общи линии за чорапите и за ръкавиците. Следващия компонент от екипировката, който ще ви покажа, е неопрена, който ползвам. Това е по-скоро летния ми неопрен. Epsilon, както виждате. 5 мм е с ликра отвън или спандекс, или не знам точно как му казват, но факт е, че не е гол неопрен. Специално този модел съм го избрал просто поради една единствена причина и това е изключителната разтегливост на тази въпросна хеланка. Както знаете, самия материал неопренов е много мек и крехък и
тази хеланка го прави по-издръжлив и въпреки това запазва еластичността му. Повечето харпунджии сте наясно, че най-добрият неопрен за нашото хоби е Open Cell неопрен, който залепва към тялото ни. Сега според особеностите на човека и бюджета, с който разполага, може да се избере неопрен с хеланка отвън като този, който е по-издръжлив във времето, или гол неопрен, какъвто аз си избрах за по-дебел зимен неопрен. Двата имат своите предимства и недостатъци. Този модел неопрени, които са с хеланка отвън, са по-издръжливи, но не толкова еластични. Другите, които са голи отвън и отвътре, са по-меки, по-комфортни. Също така по-бързо изсъхват и когато човек гмурка и се вози в лодка, примерно, са по-подходящи, понеже тези задържат вода и на човек му става по-бързо по-студено. Нещо важно за неопрена, което исках да спомена, ще бъде на долнището. Ето, виждате, нищо по-различно. Това е най-важното нещо за неопрена. Това е така нареченото пикало. Ако искате просто да минете на съвсем друго ниво и комфорта ви да бъде много по-добър в подводния риболов, задължително ползвайте пикало на неопрена. Първо, от хигиенична гледна точка е несравнимо, второ, от гледна точка на запазване на температурата е по-добре. Трето, поред, но не и по значение, това е, че много често уринирането в неопрена е виновника за честите ушни инфекции. Тоест, избягвайте да уринирате в неопрена. Знам, че е невъзможно, когато човек няма пикало, но затова ви съветвам, слагайте си пикало на неопрените и няма да имате такива проблеми с ушите и с хигиената. Така, стигнахме и до плавниците. Те са една необятна тема, може би е този компонент от екипировката, за който заедно с харпуните има много лагери, кои са най-добри, дали фибростъкло, дали карбон, дали твърд карбон, дали мек карбон, дали се струва цената и така нататък. Това е една необятна тема, няма да влизам в детайли, просто ще ви покажа с какво гмуркам аз. Това са едни стари пера Majestic, карбонови пера, монтирани са на пантофи Патос. За мен това е най-добрата комбинация. Плавниците са в добро състояние, надявам се да гмуркам още поне няколко сезона с тях. Искам да дам един съвет на хората, които имат малко по-висок свод на крака и пантофите Патос са им малко тесни. Какво може да направите? Това, което аз направих, дано да се вижда тук как малко съм повдигнал тази извивка. Как става това нещо? Напълних едно шише с вода. Нагрях хубаво пантофите с обикновен сушуар, може и с пистолет за горещ въздух. Когато се нагреят хубаво, напъхах това по-голямо шише с вода вътре, за да може да ги издуе и ги оставих да изтинат. Това им даде тази форма и нещата станаха много по-добри, понеже с по-дебели чорапи понякога ме стягаха и ме убиваха тук. Така просто е перфектно. Та може да опитате това нещо, ако ви стягат пантофите. Така... Това е. Сега вече мисля, че дойде време за харпуните. Който е гледал видеото ми за какъв харпун да избера, може да видите тук горе линк към него, знае, че аз избирам харпуните си според риболова, който ще практикувам. С опита, който съм натрупал през годините, съм видял, че за мен са необходими 2 харпуна, не са ми нужни повече. За риболова, който практикувам основно, това е риболова в Черно море, имам един по-къс харпун, който ползвам в 90% от времето. Това е ето този дървен харпун. Аз съм го правил. Външният му вид не е нещо, кой знае колко особено, като се има предвид, че го ползвам почти целогодишно от близо 10 години. Мисля, че най-малкият проблем са дръскотините му. Самия факт, че се работи перфектно, за мен е достатъчен.
Както виждате, дръжката му е анатомична, аз съм я правил по ръката си. Това е стойката за камерата. Макарата е малка, 30 метрова умер. Двойна дължина на кордата съм направил, защото предпочитам да имам спокойствието, че мога да стрелям и на 4 метра примерно с него. В момента е стъкмен с 7 мм стрела 115 см, както виждате с горна контра и два ластика по 14. Това не ми е най-предпочитания сет. Аз обикновено стрелям с 16, но понеже исках да пробвам тези 14 на C4, беше ми любопитно как стрелят, си вързах два такива ластика и сега към момента ще пострелям малко с тях, за да мога да натрупам впечатления. Както гледам, харпуна има нужда от нов лак. Може би ще ви покажа и това нещо в някое бъдещо видео. Втория ми харпун, който ползвам почти изключително само в Егейско море. Това е тази 120-ка, която е направена първоначално от мен, но после доста променена и преправена от Явор Суп, за което съм му страшно благодарен. Както виждате, също с два ластика, тези конкретно с Сигал Суп 16 са, стрелата също е 7 мм, мисля, че е 150 дълга. Тук е с долна контра, защото гоня по-далечни изстрели и долната контра служи като стабилизатор на полета на стрелата. Стрелата е Сандвик с акулски перки, с две акулски перки много назад. Както виждате, има доста голяма макара. Тази макара е на Роб Алън и е малко по-обемна, отколкото ми се иска, но пък за сметка на това е много здрава и не съм имал абсолютно никакви проблеми с нея, каквито и риби да съм вадил. Дръжката отново е анатомична, пак е правена по ръката ми. Общо взето това е. Както виждате, тук съм с този тип метални жълъди, защото по-лесно се сменят, въженцата се връзват и отвързват по-лесно. И това е. Харпуна е доста масивен, може би около 3 кг тежи, затова мога да си позволя да му сложа 2,16 и 7 мм стрела и да стреля с доста малък откат. И така. Това е кокана, който ползвам. Както виждате, нищо особено. Обикновено го закачам с такъв карабинер, който е на ръждавейка. Ето с такъв. Така, сега ще ви покажа и буя си. Това е буй тип лодка или планшет. Виждате как изглежда. Закачил съм някои катарами и някои други такива неща, които да мога да се закачам бутилка с вода или кокана. Може би ще ви е интересно, тази част ще ви е по-интересна. Какво ползвам за котва на буя? Това е една кръгла тежест за мрежа, която подпъхвам под колана и тя държи достатъчно добре самия буй за котвен. Какво друго интересно има тук на буя, което може би не всички от вас ползват? Значи първите 7-8 метра съм ги направил с прозрачен монофил, за да може, доколкото е възможно, да не плаши рибата, когато съм легнал на дъното. След това преминаването от монофила към плаващото въже, което е останалите 20-30 метра някъде от въжето, съм сложил една такава тапа, която държи самото въже, самото плаващо въже го държи нагоре и не позволява да се оплита в краката ми, или поне намаля това оплитане, доколкото е възможно. Това е по-интересното, свързано с въжето на буя. Тук на края на буя съм си сложил
ще видите една връзка, на която връзвам шишето с вода или там с някаква изотонична напитка, за да съм винаги хидратиран във водата, защото това е много важно. Това е в общи линии за моята екипировка. Ако имате някакви въпроси, пишете долу в коментарите и ще ги обсъдим. Ай, чао!